Чуйте целият текст, без да го записвате. Туристи. Йосиф е турист. Заедно пътешествахме до град Трън и района му. Градчето се намира в западната част на България. Близо е до границата с Сърбия. Разположено е на двата бряга на река Ерма. Пътувахме по шосето. След един мост вляво от пътя видяхме пътека. Тя има кръгов маршрут. Състои се от две части с различна дължина и трудност. Запишете заглавието. Туристи. Чуйте цялото изречение. Йосиф е турист. Запишете изречението. Йосиф е турист. Чуйте цялото изречение. Заедно пътешествахме до град Трън и района му. Запишете изречението. Заедно пътешествахме. До град Трън и района му. Чуйте цялото изречение. Градчето се намира в западната част на България. Запишете изречението. Градчето се намира. В западната част на България. Чуйте цялото изречение. Близо е до границата с Сърбия. Запишете изречението. Близо е. До границата. Със Сърбия. Чуйте цялото изречение. Разположено е на двата бряга на река Ерма. Запишете изречението. Разположено е. На двата бряга
На река Ерма. Чуйте цялото изречение. Пътувахме по шосето. Запишете изречението. Пътувахме. По шосето. Чуйте цялото изречение. След един мост вляво от пътя видяхме пътека. Запишете изречението. След един мост. Вляво от пътя. Видяхме пътека. Чуйте цялото изречение. Тя има кръгов маршрут. Запишете изречението. Тя има. Кръгов маршрут. Чуйте цялото изречение. Състои се от две части с различна дължина и трудност. Запишете изречението. Състои се от две части. С различна дължина. И трудност. Чуйте целия текст и проверете как сте го записали. Туристи. Йосиф е турист. Заедно пътешествахме до град Трън и района му. Градчето се намира в западната част на България. Близо е до границата със Сърбия. Разположено е на двата бряга на река Ерма. Пътувахме по шосето. След един мост вляво от пътя видяхме пътека. Тя има кръгов маршрут. Състои се от две части с различна дължина и трудност.